Апостол Павел разглежда ситуации, които са реални в неговата църква в Коринт и ситуации, които са реални и днес при нас. И затова очаквам с нетърпение това изучаване, което ще ни помогне да видим себе си по-добре, да видим, че намираме единство в Евангелието, защото има само едно Евангелие. Няма повече от едно, така че да не сме разделени помежду си по въпроса в кое Евангелие вярваме, а да имаме яснота относно вестта, за да бъдем обединени всички, които носим това послание, за да представим на света последната покана, така че Исус да дойде. Затова очаквам с нетърпение по-дълбока вест, по-дълбок урок за това, което Бог иска да ни научи чрез своя слуга апостол Павел.